Това е Николай Божиков. С Николай се запознах миналото лято, малко след като се върнах, физически се запознахме, малко след като се върнах от Германия. Той ме потърси, защото неговия респиратор имаше проблеми. Доцент Яманкова знае, защото тя помогна всъщност за решаването на проблема. Респиратор е тук зад него. Ники, както може да запознаете, е с прогресивна мускулна дистрофия. Той е от 18 години зависим от респиратор. За мен едно малко медицинско чудо. Плюс, че е страхотно вдъхновение. Може би част от музата, подсъзнанието, което ражда мечти. Поканил съм го тук. Малко само той да ви каже няколко думи за неговите мечти и защо ви разказвам неговата история, освен за да ви въведа в това, което исках да направя, е защото когато респиратора му не работеше, Ники написа един пост във Фейсбук, доста прочувствен, и там имаше едно много важно изречение. Не знам какво точно да направя. Не знам какво точно да се направи сега, но трябва да оцелея някак, защото много ми се живее. И сега го каня на сцената, за да ви разкаже и той няколко думи. Аплодисменти за Николай. Той си е поканил помощничка, която да прочете мислите му пред всички нас. Здравейте! Аз съм Ралица, това е Ники и това е една страхотна мотивация за мен. Помоли ме аз да прочета неговите думи, за мен е огромна чест. И много силно се надявам да докоснат, както докоснаха мен. Искам да отбележа, че той абсолютно сам ги е написал. И надявам се наистина не един от вас да се докосне от тях. Здравейте, казвам се Николай Божиков от град Калофер, на 36 години. Заболяването ми е мускулна дистрофия тип Дюшен. От 19 години съм на апаратна вентилация и гласа ми липсва. Много е вълнуващо да съм тук сред вас, защото за първи път съм на такова събитие. Може би щях да съм ваш колега доктор, защото професията с мисия е невероятна, но в случая аз съм просто едно медицинско чудо в България. Въпреки всички проблеми, имам безброй мечти, които дават смисъл в живота ми и доста от тях сбъднах през годините. Решил съм да споделя много важни мечти за мен, свързани с вас и колегите. Мечтая си всички доктори и другите медицински лица да сте обединени наистина и да сте повече независими и да имате смелост да променяте здравната система в България към по-добро. Мечтая си да имате по-често обучения и да се развивате в най-новите световни практики и всичко да правите със сърце. Нужно е и нов подход в правенето на аспирация в реанимациите, за да няма толкова болка. Мечтая си да се разбера повече от състоянието ми и да са по-малко оплашените погледи, когато се появя в болница и да ми се помага адекватно. Вече доста пъти се случва трудно да оцелея заради грешки, но може да е от незнание или липса на опит. Мечтая си да имам извън болнично следене на състоянието ми 24/7 от медицински лица, защото в моя град живота ми минава без медицински услуги и това не е никак добре за мен. Винаги го има риска нещо извънредно да се случи и няма кой да ми помогне. Даже няма лекар, който да сменя канюлата ми. Мечтая си да открия доста приятели сред вас и да ме помагате за напред с всичко, което ви е по силите. Мисля, че пиша рекорд за България за най-дълго време на апаратна вентилация. И искам това да продължи още повече години от тези 19 до сега, защото много ми се живее. Като цяло не ми е лесно да оцелявам в това неподвижно състояние и да съм зависим от машина, но и така се живее много хубаво. Обичам да се боря цял живот, защото имам много сила в мен и опцията да се предам просто не съществува. Много се радвам, че родителите ми са доста смели, въпреки всички трудности и благодарение на тях съм още тук и в момента съм сред вас. Преди доста години ваши колеги казваха, че нямам шанс да оживея, защото бях спрял да дишам и в кома бях. Но виждате, че чудеса се случват и надежда абсолютно винаги има. С годините се влошавам и още ще продължава този процес, но това хич не ме плаши, защото имам повече от смело сърце. Силно вярвам, че живота има смисъл да се живее въпреки всичко, защото най-хубавото винаги предстои. Искам да пожелая от сърце на всички да сте здрави, борете се смело, бъдете добри хора и на работното място не забравяйте да се усмихвате. Ако мога да помогна с нещо аз на вас, ще съм тук още дълго време, да знаете. Въпреки че на управниците не им пука за хора като мен, но аз ще продължа да живея на инат. Благодаря ви за вниманието.
ситуации, затова извинявайте. Това беше историята. Ние сме ви благодарим. И се надяваме да има повече такива мечти с бъдне. Понеже имам много пациенти и последният пациент казах на родителите, звънете на Ники, на майка му и баща му, за да ви кажат как при възникнал проблем. GSM ми е пълен с снимки на деца, които са с невромускулни заболявания, които родителите се грижат в къщи. Извинявам, че се разчувствам. Ники, искам това да го качиш на пост, да е в памет на Вики. Така че, Ники, да помагаш на другите, които се обаждат, как да се грижат близките, докато системата не се урегулира. Не знам кога ще се урегулира в България тази помощ. Ваша помощ. Да. С неговото вдъхновение. И аз ще помогна с това. Това беше края на моята презентация.